Въртят ли се, в смисъл прибират ли се страничните огледала при Opel Vectra B? След кратка пауза поради технически проблеми, свързани с компютъра и програмата за обработка, продължавам с историите и работата по двата Opel-а. И така, здравейте, уважаеми скъпи приятели! В това видео ще ви разкажа и покажа как повредих и изкарах от строя страничните огледала на моята Vectra, опитвайки се и така от любопитство да ги завъртя и да проверя прибират ли се наистина. И съответно как се справих с проблема. Всичко тръгна от там, че попаднах на видео в мрежата, където едно момче каза: знаете ли, че страничните огледала на този модел Vectra могат да се прибират? И хоп, завъртя ги някакси и ги прибра. Естествено, аз да не остана по-назад, реших да проверя тая работа. Прибират ли се наистина? Ето го и резултата. Ако не е тази изолента, с която съм облепил огледалото, съвсем свободно се вади и увисва, държейки се само на кабела. Сега да обясня каква точно ми беше грешката и какво никога, ама никога да не правите с огледалата на вашата Vectra. Учете се от моите грешки. Хванах огледалото, тръгнах да го въртя, както показва момчето във видеото. Абе не става, дори не помръдва, напъвах разумно, ама си викам, не тук ще се счупи нещо. Реших да махна това капаче тук, да видя какво има под него. Видях кабела, който влиза в курвата на огледалото и ето това малко болче тук. Развих го да видя какво ще стане, пробвах пак да завъртя огледалото и се получи. Чу се штрак и огледалото се завъртя както трябва. Прибра се, така да кажем. Да, наистина се завъртя, но еднократно. Опорната му ос потъна навътре и край. Повече не можах да го закрепя, както си беше първоначално. Моят съвет от опит, който мога да ви дам е: не развивайте това болче тук, за да се спестите неприятности. В него момент много се бях ядосал на самия себе си, задето пипам където не ми е работа. Даже се бях сетил за думите на един мой приятел полицай, казваше ми: Пламене, колата е направена за каране, а не за базаране. И е бил много прав. Пораздрових се в опелските форуми из нета по темата с прибирането на огледалата и разбрах, че само при фейслифт подлежат на ротация. И си купих фейслифт огледала. Оказа се обаче, че са малко по-големи в сравнение с тези на моята Vectra преди фейслифта. Наложи ми се да дам пластмасовите им капачета за боядисване, понеже не бяха в моя цвят, а тези от старите ми огледала не пасваха по размер, а първоначално си мислех, че само ще ги прехвърля на другите и толкова. Ще си спестя боядисването. Да, ама не. Та така, възможно ли е страничните огледала на Opel Vectra B да се прибират?
финал на това видео мога да кажа на притежателите на Vectra B след фейслифта: въртете смело огледалата, прибират се! Чао и до нови срещи!